аз съм Теди и днес бих искала да ви покажа един изключително лесен и евтин начин да си вкорените сами храсти за жив плет. Често пъти казвам, че храстите и дърветата са гръбнакът на една градина, тъй като те оформят основните обеми. Един от най-популярните начини за използване на храстите е под формата на живи плетове. Цветята са нещо чудесно, но живия плет дава прекрасен зелен фон за цъфтящите акценти. Най-лесният и евтин начин да си направим жив плет е сами да си вкореним храстите. Лигуструмът, или така нареченото птиче грозде, се спечелил репутацията на храста жив плет, тъй като той изключително лесно се вкоренява, понася подрязване и се сгъстява. Първото нещо, което трябва да направим, е да преценим колко храста ще са ни необходими за живия плет. Общото правило е 6 броя на линеен метър. Тоест, ако искаме да направим жив плет 5 метра, ще са необходими 30 храста. Добре е да заложим малко повече, например 40, за да сме сигурни, че ще получим необходимата бройка. Второто нещо, което трябва да направите, е да намерите донорно растение, от което ще вземете резниците. То не бива да е болно или заразено и трябва да е достатъчно голямо, за да съберете достатъчно на брой литорасли. Резниците се вземат с остра лозарска ножица. Ако ще ги пренасяте от едно място на друго, е добре да ги сложите във вода. Третото нещо, което ви трябва за вкореняването, е почва или субстрат и саксии. Аз ще използвам тези производствени саксии с обем литър и половина, но ако нямате такива, всякакви други стават, дори може да използвате и кофички от кисело мляко, пробити отдолу за добро оттичане на водата. Можете да използвате почва каквато имате. В случая аз ще използвам смес от торф и перлит в съотношение 1:1. Смесваме ги така, че да се получи равномерна смес. След като приготвим сместа, напълваме кофичките с нея. Торфът има много добри влагозадържащи свойства, но трудно се напоява с вода, затова трябва добре да го полеем. От събраните литорасли сега ще направим резници. Добре е те да са с дължина поне една педия и долния отрез се прави 2-3 мм под най-долните пътки. За да се предотврати прекаленото изпарение на вода, долните листа се премахват с лозарската ножица. Горните може да се съкратят малко и резника се поставя в саксията. Резниците са готови. Сега вече може да ги поставим на по-хладно и влажно място и е необходимо да се поливат всеки ден. След около един месец те ще бъдат вкоренени, а след това вече ще наблюдаваме и растеж. На следващата пролет може да ги засадим навън и да оформим живия плет.